Сетния момент всички мъже от селото ще излязат и каквото е по силите ни, това ще направим. Само дайте сигнала. Скоро ще Само стигнем и ще ви кажем кога. Хайде! Хайде да ви настанем. Заповядайте. Ай, момчета. Води! Хайде. Чили момчета, че утре път чака. Лягай, и да завите войводата, добре? Да настили. Капечки са наляка. Айде, войводи, да починем малко, че път ти чака. Вие почивайте, а аз ще пратя моя син да пази. Отка. Благодарим. Отиваш на края на селото. Спокойствие и безгрижно веселие преминава целият 20 април. Но дали в резултат на директно предателство и поради факта, че пускането от затвора на Дамян Груев спомага на властта да влезе в дирите на Гоце Делчев, грешната стъпка вече е направена. Организирана е голяма потеря, според повечето източници от около 1000 човека, ръководена от съученика от военното училище на Гоце Делчев Тефиков. Рано сутринта на 21 април потерята обкръжава селото и започва претърсване къща по къща. Чакайте! Обръщам се. Идат. Към кашлите забийте. Добре. Към кашлите. Чакай, аз ще ги заглъчка. Добре, оръжие. Полека. Айде.